човешкият дух носи в себе си силата на божествената мъдрост. Че това е така, разбираме от способността на човешкия дух да преодолява трудностите. Те са преграда по пътя на всеки човек, който не умее да използва силата на своя дух. Физическият и божественият свят имат своето влияние върху човека и са необходими за живота. Силата на духа е силата на нашата вяра. Всеки от нас е способен на велики дела. Хората са способни да преодоляват ограниченията си и да надскачат собствените си способности. Това е силата на духа, която може да ни вдъхнови да постигнем всичко. Добро утро в Пътеки! Днес ще си говорим за силата на духа и възможността да постигнем това, което мечтаем. Ще ви срещнем с Веселина Ангелова, която финишира успешно едно от най-трудните състезания в света – триатлона Iron Man в Съединените щати. И не само, че е била една от първите, а в дисциплината плуване завършва трета. В рубриката на Албена Танасова ще ви срещнем с Ананда Роши, харватката, която носи знанието на светлината на тибетските лами и която знае как да отключи силата на духа на всеки човек, така че да живее щастливо и в радост. Закуската по традиция ще ни приготви Петя Штифлер, а пътуването днес ще бъде до Тбилиси, красивата столица на Грузия, където силата на духа, на традициите, обичаите и гостоприемството са съхранени до днес. Добро утро и от мен в Пътеки! Когато кухнята уха е приятно, настроението и уютът са винаги на лице. Зарадвайте близките си с днешното ми здравословно, с дъх на канела предложение. Хрупкави овесени кошнички с кисело мляко и плодове. Овесени кошнички с кисело мляко и плодове. Начин на приготвяне. Овесените ядки се разбъркват с канелата, кокосовото масло, медът и слънчогледовите семки. От сместа се слага във формички, като се взема с лъжица и с нейна помощ се притиска хубаво по дъното и стените. Пекат се предварително в загрята на 180 градуса фурна, 10 минути. Изтиват във формичките, пълнят с кисело мляко и плодове. По желание се поръсват с мед и украсяват на вкус. Нашата гостенка днес пристига от Америка, за да ни разкаже за участието си в най-трудното спортно състезание в света – триатлонът Iron Man. Веселина Ангелова е на 36 години и е графичен дизайнер. В Съединените американски щати живее от 18 годишна възраст. В момента е установена в Майами. Спортът е любимо нейно занимание и всяка свободна минута тя посвещава на различни спортни дисциплини и най-вече към колоезденето. Когато разбира за Iron Man, триатлон от колеги, българката решава да започне да тренира усилено и да се яви. Цялата подготовка прави в Нью-Йорк 6 дена в седмицата, 10 месеца. Участието е в едно от най-големите и тежки състезания Iron Man триатлон включва обичайните дисциплини. В един ден плуване, 3 км и 900 метра, 180 км колоездене и веднага след това 42 км маратонско бягане. Веселина Ангелова е единствената българка, участвала в Iron Man в Америка и финиширала успешно в първите места. На дисциплината плуване е трета. Постижението амбицира българката да продължи участието си в други големи спортни форуми. Днес красивата и смела Веселина е гост в Пътеки. Идеята се възроди, може би, преди около 9 години. Аз се преместих да живея от Чикаго в Майами и започнах да хода да карам колело с моите колеги. И още от първия ден, в който излязохме навън и започнахме да караме, аз като учили се почувствах като едно дете. Върнах се с години назад,
в детството си, когато карахме на село колела и бяхме свободни и спокойни. И това чувство ме накара да потърся нещо друго, освен работата, с което да се занимавам и да търся да тързая. И те ми казаха, тук има триатлон, има и други състезания, ти си била пловкиня, ти можеш, нямаш проблеми. Но най-великото състезание е Iron Man. И аз така чух и казах, добре, няма проблеми, ще видим за Iron Man. И в един момент реших, че ще се занимавам с триатлон и ще видя как мога аз да се състезавам. И започнах да се подготвям сама. Казах си, трябва да се върна към плуването. Това за мен винаги е било някакси нещо, с което аз се доближавах до себе си. Във водата се чувствах свободна, спокойна, като една златна рибка. И по този начин започнах да плувам. Слизах долу в басейна в сградата. Той не е с олимпийски размер, но това няма значение. Започнах да се подготвям. Започнах да чета, да видя как да тръгнеш да тичаш, какво се изисква в колоезденето. Също така много е важно храненето, защото ти не можеш да изминаваш тези невероятни тренировки, дистанции, без да имаш енергия. И започнах така леко по леко да чета, да се интересувам и в един момент реших, че съм готова за спринт, триатлон, което е много малка дистанция, но когато се явих в състезанието, просто в момента, в който скочих във водата, аз знаех, че това е за мен нещото, което, предизвикателството, което търся. В този ден аз излезнах първа от водата, но след това, тъй като не знаех какво да очаквам, не съм го правила преди, просто се пестях, защото аз си мислех, че дали ще мога да завърша състезанието. И по този начин накрая завърших, бях много доволна, но се класирах трета. И въпреки това си казах, това е невероятно усещане, тук е моето. И така, това беше първото състезание, което ми каза, този спорт, аз се просто влюбих в спорта, в триатлона. Аз от малка съм се занимавам с плуване и колоезденето също така ми допада. Тичането не толкова. Казват Iron Man, няма Iron Woman. Аз имах идея да задраскам и да сложа Woman. Само че реших, че Man също е човек. Значи правилното е всички да се наричаме Iron Man. Без значение дали си мъж или си жена, ти си Iron Man в момента, в който решиш, че ти това нещо ще го постигнеш. Плуване. 3,9 км. Се плува? Да. Така, след това... И задължително е в вода, не е в басейн. Винаги трябва да бъде или в океана, или в язовир, или в река. След това? След това е колоезденето, 180 км. Веднага след това? Веднага след това. Излизаш от водата. Преди пандемията имаше палатки, в които можеш да се преоблечеш и се качваш на колелото, ако искаш да губиш време. Ако не искаш, качваш се на колелото веднага и тръгваш. Мокър, не мокър, тръгваш. И след като завършиш колоезденето... Което е 180 км. След това идва най-голямата награда, цял маратон. 42 км. Предполагам, с световната пандемия, някои хора сигурно не са могли да дойдат на състезанието. Аз се поинтересувах да видя има ли други българи, но не видях да има други българи. Това беше невероятно предизвикателство за мен. От първата стъпка аз тренирах няма и един месец и затвориха всички басейни, затвориха фитнес залите и нямаше къде да ходиш, какво да правиш. Значи аз имах познати, които казват, ние скачаме там в океана,
Аз не исках да рискувам. Полицията ще дойде и ще ти даде глоба. И аз просто ходех и тичах. Тичах и карах колелото навън. И това беше в продължение на 3-4 месеца. Това ти е подготовката? Само това, да. След това започнаха лекичко да разхлабват положението и отвориха басейна в моята сграда. И аз тренирах на кръгъл басейн, което много хора знаят, че така не се тренира. Трябва да имаш 25 метров басейн, да знаеш точно какво правиш, какви са ти, секундите, минутите. Аз си мислех, че съм Майкъл Фелпс в този малък кръгъл басейн. Но просто не се отказах. Не се отказах и реших, че ще продължавам напред. След това, от спринта, който аз ми беше първото състезание, реших, че ще имам няколко други участия, за да мога да видя, да се подготвя, да е малко по-дълга дистанцията. И едно след друго състезанията започнаха да ги съкръщават. Просто заради пандемията нямаше как това да се случи. И аз се молех моето състезание да не го отменят. Бях се записала за друго състезание, подготовка, половин Ironman, в Колорадо, и те го отмениха. И тогава моя треньор ми каза, ти трябва да го направиш това състезание сама. Няма как. Трябва да видим дали сме достатъчно готови за голямото състезание. И аз казах, добре. И тръгнах, имах добра приятелка с мене, плувахме заедно в басейна, тръгнахме по улиците в Майами, спират ни мостове, спират ни светофари. Без проблем, ние просто продължаваме напред, защото това е мотото на Ironman, че всичко е възможно. Триатлонът Ironman е една от най-трудните еднодневни спортни надпревари в света, включваща в себе си плуване на 3 км и 900 метра, колоездене 180 км и маратонско бягане на 42 км, като трите дисциплини се провеждат една след друга. Състезанието се провежда не само веднъж годишно, а е цяла серия от триатлони, провеждани в различни точки на света, като почти всички имат определен общ лимит за покриване на дистанциите в рамките на 17 часа. Надпреварата обикновено започва в 7 часа в плуването, като за него организаторите са отделили 2 часа и 20 минути за покриването на дистанцията. В 17 часа и 30 минути стартира колоездашното състезание, като участниците имат на разположение 8 часа и 10 минути. А маратона започва след полунощ и бегачите трябва да го завършат за не повече от 6 часа и 30 минути. Всеки участник, който успее да финишира в рамките на определеното време, получава титлата «Железен човек» – Iron Man. Идеята за провеждане на изпитанието се ражда през 1977 година в Оахо, Хавай, след спор между пловци и бегачи, кои са по-добрите атлети. По този повод, командира на американските военноморски сили в района, Джон Колинс, заявява, че е чел в списание Sports Illustrated интервю на големия белгийски колоездач Еди Меркс, в което той обяснява, че при един тест за максимална кислородна консумация е постигнал рекорден резултат, което може би означава, че именно колоездачите са най-добрите и издръжливи атлети. Спорото още повече се задълбочава, което кара Колинс да предложи дебатът да бъде решен след състезание, в което да се включат трите засегнати дисциплини. След като това е прието от всички засегнати страни, тогава се решава за целта да се използват съществуващите надпревари на дълги дистанции, а именно плуването в бурните води на Уайкики на дистанция 3 км и 800 метра,
велосипедната обиколка на Оахо с дължина 185 км и маратона в Хонолулу с класическата за дисциплината дължина от 42 км. Преди състезанието, всеки спортист получава три листа, на които са записани правилата на надпреварата, а също така има и карта на маршрутите. На последната страница има следния надпис: плуване 3 км и 900 метра, колоездене 180 км, бягане 42 км. Хвалете се през цялата останала част от живота ви. След кратко замисляне, Колинс казва: който финишира първи, ще бъде наречен железният човек, Iron Man. Като така са наричали бегач от Хаваите, който е бил известен със своята огромна издържливост и взискателност към тренировъчния си процес. Без никакви допълнителни маркетингови усилия, през следващата година се записват за участие 50 спортиста, а до ден днешен желаещите да добият титлата Железен човек са хиляди. С тая мисъл аз продължавах и накрая в най-голямата жега изтичахме, то беше половин маратон, завършихме подготовката и така аз разбрах, че аз съм готова и че мога. И в деня, в който две седмици всъщност преди да тръгнем за състезанието, дойде ураган на мястото, където е състезанието. И аз изпаднах в ужас. Просто то от ураган, аз съм била в ураган в Майами и отнема месеци наред да се изчистят пътищата и да се подготви обстановката. Но просто мястото си държеше това състезание да се проведе. Нищо, че много други състезания, и една седмица преди това, и две седмици, те ги отмениха. Нямаше отменение и пристигнахме ние. Състезанието беше на един остров. И както кацнахме, ни казаха: ми няма ферибот. Ами как така няма ферибот? Ето аз го виждам. Тук е острова, аз съм дошла за състезанието. И те ми казват: ами вълните са много високи, вятъра е много силен, няма как, чак до утре вечерта няма да може да преминете. И с моята приятелка така се отстранихме лекичко и аз чувам, че минават самолети през нас. И както така поглеждам нагоре, се появява един господин и той казва: да, мога да ви закарам със самолет, няма проблем. И така, с голямата кутия с колелото, с всичките неща, които ти трябва да се подготвиш за това състезание, качихме се в самолета, закарани, и пристигнах в самото нали, място, където беше състезанието. Емоцията беше невероятна. Просто подготовката, всичко това нещо, аз да видя, че 9-10 месеца ще дойде на финалната линия. Аз се занимавам с графичен дизайн, работя за маркетинг фирма. Най-голямото постижение за мен е, че аз не се отказах, въпреки че работех до 2 часа през нощта, до 3 часа през нощта. Когато имаш нещо, което трябва да се оформи и да се завърши, идеята, която трябва да предоставиш на клиента на следващия ден, не можеш да спреш, трябва да продължаваш. И дори до 3 часа през нощта да съм работила на компютъра, в 6 часа ставах и започвах с тренировката. Една моя приятелка, която е преминала през няколко Ironman състезания, ние караме заедно колело и тя ми каза: аз знам ти какво си мислиш.
Е, сега си казваш, аз само това да го завърша, е така да си кажеш, че съм го направила. И вика, си мислиш, че после няма да продължаваш. И аз си казах, да, точно така си мисля, това е едно постижение и край, приключвам. И в момента, в който прекусих финалната линия, все едно някой постави семенце в мене, което сега започва да расте и да става като едно цвете. Значи, аз не мога да спра. Това за мен е живота, това е свободата. Аз вече съм записана за друго състезание и се надявам до година да дойда в Европа, за да може моите най-близки хора, приятели, роднини, всички да дойдат да ме гледат на финалната линия. В рубриката си «Йога, познание и начин на живот» Албена Танасова ще ни представи хърватката Ананда Роши. Здравейте! Днес ще ви срещам с една жена, която от раждането си е била необичайно дете и израства с видения и способности. Нейният духовен път е предопределен и воден от нейната баба. Божествените песни в църквата отвеждат Ананда Роши в света на духовното и тя започва да търси информация за много духовни учители. Отдава се изцяло на Бхакти йога. Твърди, че такъв начин на живот кара човек единствено да бъде щастлив. Медитацията, асаните и пеенето на киртани и мантри носят на Ананда Роши точно това, което е търсила. В продължение на година и половина почти не се е хранила в класическия смисъл на думата и е приемала само светлината като храна или така наречената космическа храна. Такива хора има и други като нея и наистина звучи невероятно. В даден момент от живота ѝ започна да спира токът в помещения, където влизала. Срещата ѝ с двама тибетски лами променят изцяло живота ѝ. От 20 години тя е носител на знанията на светлината от тези мъдреци. Днес Ананда Роши изцяло е посветила силите и действията си, за да помага на хората да отключват в себе си божественото и светло начало. Прекрасна е българска, яко съм сретна да ми се пружила. Прекрасна страна е България и съм много щастлива, че имам тази възможност в моя живот да посетя вашата родина. Дойдох при вас, защото вие с голяма лекота приемате духовната енергия и всичко, което е свързано с развитието на личността. Нося знанията на светлината, които ми предадоха тибетските лами. Те дадоха ключа, който помага на хората да разберат по-добре себе си. Знам за вашите богомили и за хората, които са носили истински съзидателен дух. Да може човек да приема светлината на древните знания на мъдреците е висша моя мисия. От рождение съм имала много мистични преживявания. Бях различно дете и търсех отговори на много въпроси, които за другите бяха странни. Явно съм била подготвена да приемам висшето мъдро знание от големите учители. А то е всъщност знанието за света, за смисъла и защо сме дошли всъщност на този свят. То си е изкуство. На 30 години, когато бях всъщност се срещнат с двамата тибетски лами, които се оказа, че са ме търсили. Приятели са им посочили, че се намирам в Хърватия. Точно в това време, съвсем интензивно, практикувах медитация и йога по 16 часа дневно. Пеех мантри и виждах влиянието им върху мен. След време, не знам по каква причина, съвсем заземих живота си и реших да следвам спокойния земен път. Работех като мениджър във фирма. Дойде обаче един момент, в който разбрах и усетих, че духовните енергии бяха спрели да функционират. И точно в тази минута, когато разбрах това, срещата с тези мъдреци от Тибет се осъществи. Те всъщност бяха пазители на знания и бяха решили да предадат ключа, за да помагам на хората. Изпаднах в дълбок транс, някакво незнайно блаженство. Така бях в продължение на 3 дена. Благодарна съм, че тези магични знания идват в момент, когато хората имат нужда да разберат сами себе си. По принцип, много духовни знания и тайни не се пренасят вербално, с думи. Това всъщност е светлата енергия
и техниката за предаване и използване става по-леко достъпна. Славко Матанович ме покани да бъда част от модулите за индикация на биоенергиите и бях един от учителите, който предава знанието за универсалната енергия. Беше пълно с толкова прекрасни български ученици, които искаха да разберат повече за начините биоенергията да помага на хората. Има всъщност голяма потребност от знания в тази област. Знаете как се виним предците или родителите си за много грешки. Българите обаче имате прекрасна генетика. Вие имате дълбоко закодирани духовни знания и всичко това е съхранено във вашето ДНК. Имате повече проводимост за светлите духовни енергии. Работила съм и в Перу, и в Индия, и в Хърватска, и навсякъде има светли хора в духовния път, но са единици. Тук, в България, не е така. Видях толкова хора, които наричам майстори на светлината. Много леко, с лекота успявате и приемате мъдрите послания. Отворени сте за чистотата, за доброто, за добрините, за красотата. Вие имате такъв пример и трябва да се гордеете с такъв духовен водач и учител Петър Дънов. Хората във вашето бяло братство са специални и са носители на това богато духовно учение, което ви води напред и ви съхранява. Учителя е великан, истински мъдрец. Вярвам, че и днес в съвремието имате такива водачи, майстори на светлината. Много се радвам, че мога да идвам и да се срещам с вас. Когато отключваме потенциала на нашите способности и ни е потребно да следваме съзидателния дух на доброто, тогава и светът около нас става по-добър. Радвам се, че толкова много хора идват, за да намерят добрия път за себе си. Благодаря за поканата да дойда при вас в пътеки да разговаряме. Пожелавам на всички здраве и любов с цялото си сърце. Мое сърце стане. Днес в пътуващата ни рубрика ще пътуваме до Тбилиси, градът на топлите извори и старите християни. Грузинската столица ще ви омагьоса с месицата от древност и модерност и автентичен кавказски дух. Следващото лято си обещавам да посетя най-после Грузия. Вижте защо! Всяко пътуване до Грузия е дар и истинска радост за душата. Днес пътуваме до Тбилиси, до столицата на тази древна и красива страна, която не спира да изненадва всеки гост. Тбилиси на грузински всъщност означава топъл. И да, Тбилиси посреща топло, така както всъщност всички грузинци го правят. Добре дошли в Тбилиси, Гамар Джоба, основан през 5 век от великия цар Вахтанг, първи Гургосали, градът преминава през владетелства на перси, араби и селджуки. Грузинският цар Давид IV Строителя решава и премества столицата от Кутаиси точно тук, в красивия град, разположен край бреговете на река Мквари и обграден от три страни с планини. По-късно Тбилиси отново е под персийско владичество, докато през 1801 е завладян от Русия. След време, през 1921 година Грузия отново е окупирана от Съветска Русия. От 9 април 1991 година Грузия става независима. Историческите събития и личности остават като наследство на този красив град, безброй паметници, сгради, крепости и църкви,
а грузинците съхраняват и запазват своите изконни традиции, обичаи, обреди и своята вяра. Грузинците са православни християни и всяка църква и манастир тук не са просто храмове за общуване с Бога. Те носят себе си християнските ценности и добродетели и затова топлотата, с която посрещат гости, е повече от осезаема. В чест на обединението на Грузия, Давид IV строителя построява свой дворец до днешната църква Метехки и последвалите златни години от Билиси през 12-13 век са оставили своите следи за бъдещите поколения. Процъфтявали са производствата на оръжия, бижута, кожа и коприна и тези традиции местните са съхранили до днес. За грузинците е съвсем нормално да се прекръстят дори само като минават край църква. Църкви с името на Свети Георги може да се срещнат на повече от 200 места в цяла Грузия. Освен християни, тук има малка група мюсюлмани и евреи, а в Тбилиси има и синагога и джамия. Интересен факт за азбуката на грузинците е, че при тях не съществуват малки и големи букви. Езикът им принадлежи на къвтвелските и южнокавказските езици. Задължително, когато посетите този красив град, непременно посетете съвсем обикновена къща на грузинци. Много от техните домове имат пиано или други музикални инструменти и винаги някой от домакинството ще засвири някоя любима песен за вас по време на вечеря или просто така. Всички грузинци обичат своите народни песни и танци. Обикновено те са свързани с любовни истории, но в същото време се характеризират с голямата си бързина и ритъм. Именно от Грузия идват и прочутите танцори от балет Сухишвили, които в своята история са гастролирали на сцени като Madison Square Garden, La Scala, Колизеумът и Royal Albert Hall. Грузия може да се гордее с факта, че е едно от първите места в Руската империя, където е било построено филмово студио. Всяка година грузинските кина посрещат много голям международен кинофестивал. Грузинците са изключително гостоприемни хора. Ако се случи да седнете на маса с тях, трябва да знаете някои правила. Обикновено, когато пият вино, чача, тяхната грузинска ракия или друг твърд алкохол, но не и бира, вдигат на здравица за нещо. Не е прието в Грузия да се каже на здраве, без да се вдигне тост. Правото да направи пръв тост има човек наречен тамада. Архитектурните забележителности в Тбилиси изобилстват навсякъде. Църквите са често срещани и са отличителна черта навсякъде в страната. Най-известната църква и символ на град Тбилиси е най-голямата катедрала в Кавказ – Сминда Самеба, Света Троица. Тя е един от трите ориентира в Тбилиси, които могат да се видят почти от всяка част на града. Един от символите на Тбилиси е огромната статуя Картлис Деда, майка Грузия, до която може да се стигне с лифт от реката. Телевизионната кула, красивите мостове на река Мхвари и специално мостът Мира. Старият град с традиционните красиви сгради в Тбилиси е едно от най-любимите места на всички. Тук може да видите и руини от най-северния зороастрийски храм и най-старата сграда в града – базиликата от 6 век Анчисхати. Крепостта на Рикала на хълма Сололаки, пеещите фонтани, площада на свободата с най-емблематични красиви сгради там, строени от знаменити европейски архитекти, като Грузинската академия на науките, Народния театър Руставели, Църквата Кашвети, Парламентът, Опера и балет, Палиашвили, училище номер 1 по изкуство. В самото сърце на стария град се намира сградата на емблематичния за Тбилиси театър Габриадзе, основан през 1981 година. Въпреки, че театърът на Габриадзе се играе с кукли на конци, тези постановки не са предназначени за деца. Резо Габриадзе е грузински режисьор, драматург, художник, скулптор, писател, известен още с филмите Мимино, Кинзадза и Не тъгувай. Върху сградата на театъра стои изписано с красиви букви любимото изречение на Габриадзе. Ако имате в очите си сълзи, нека те да са само отрязането на лук. Какво да хапнете в Тбилиси? Хачапури, разбира се, или неговите разновидности – ачарули, имерули, мегрули, пеновани, ачма, кутбари, лубияни и хинкали, вкусните тестени турбички с кайма, билки и умаен вкусен сос.
Иначе агнешкото, патешко, телешко, пилешко с различни сосове и пикантни подправки и билки са неизменна част от грузинската трапеза. А виното, картулик вино или виното на Грузия, може да се мери с всяко друго най-прехвалено световно известно вино. Не може да сте в Тбилиси и въобще в Грузия и да не отпиете от божествената напитка, защото тук тя се прави с много любов. Всъщност, винопроизводството тук е познато от над 7000 години. Чача пък е местната ракия, но не липсва и грузинска домашна водка, която всеки горещо препоръчва. Гао Марджос, на здраве! Водата тук, разбира се, е боржоми, известна в цял свят точно толкова, колкото е известен грузинският чай, който се отглежда в специални чайни плантации на брега на Черно море. В Тбилиси са и прословутите древни персийски лечебни серни бани с тюркоазени мозайки от 17 век, известни като баните на цар Ростом, Абанотобани и Орбеляни, възпяти в миналото от Пушкин и Александър Дюма. Шави Ломи пък е един от първите ресторанти, предлагащи традиционна грузинска кухня от Тбилиси. Тук е повече от красиво, уютно и много вкусно. Това е! Подарете си радост, Тбилиси! Ще ви посрещне с най-гостоприемната грузинска прегръдка. Достатъчно е само накрая да кажете «Мадлоба!» За големите философи и духовни водачи през вековете тайната за щастлив живот винаги е значила само едно – пълен живот в настоящето. Силата на духа ще ни научи не само да бъдем железни хора, като нашата гостенка днес, Веселина Ангелова, но и да отключим своите истински съзидателни сили, както ни казва Ананда Роши. Важното е да осъзнаем, че всичко е само в нашите ръце. Това беше всичко от Пътеки за днес. Следващата неделя е денят за избори и за това ще се видим отново на 21 ноември, когато наш гост ще бъде момчето, което не спира да прави добро и да сбъдва мечти – Лео Кадели. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.